Добър ден! Добър ден! Здравейте! Здравейте, момичета! Мария, много ми е приятно. Александра и на мен. Как Александра. сте? Супер сме, вие как сте? Добре, благодаря. Готова за танци, настроение. Малко да ми разкажете за вас. От кога танцувате? Изглеждате ми доста подготвени. Аз танцувам от първи клас, вече 9 години. Браво! Да. Аз малко по-малко от нея, но това не ме спира. Аз танцувам 6 години. Браво, браво, чудесно. Ами да ви кажа, аз пея, но също съм и добре подготвена като танцорка, защото първото ми хоро беше в 5-ти клас. Тогава започнах в школата на майка ми, имаше група за начинаещи деца и всъщност бяхме около 20-30 дечица, които ни учиха на народни танци, на хореография, на хора и тогава ми беше първото хоро и мисля, че за днес и за днешния урок съм готова. Какво сте ни подготвили? Ние сме ви подготвили селско-шопско. Добре, това не го знам. Ние ще ви научим. Добре. Преди това имаме един въпрос към вас. Така. Как реално се справяте едновременно да пеете и да танцувате на сцена? Ами, за това определено си трябва подготовка, трябва си постоянни репетиции и дисциплина, най-вече когато пееш, как да дишаш, темпото. И хубавото при нас е, че когато пеем, хореографиите са ни така поставени, че танците така да бъдат по-интензивните танци, да бъдат по-накрая на песента, където след това да имаш време да дишаш, като междувременно в интродукциите също имаме включване в хореографията, но там е по-леко, за да може все пак да се балансира въздуха, но определено си трябва дисциплина, дишане и най-вече правилно дишане в цялото нещо. Да. А кои песни всъщност са ви по-трудни, бавните или бързите? Ами, знаете ли, сега, докато се подготвяме за концерта ни на 10 февруари в зала Арена София, така изпитвам леко затруднения с по-бързите песни, защото там наистина като постановка на гласа трябва да пееш бързо, същевременно с подходящата орнаментика и ако и висока песента, вече става още веднъж допълнение, в допълнение затруднение и най-вече когато трябва и да танцувам и да пея, това така леко ме притеснява, но пак казвам, подготвяме се, стараем се. Готова съм, ако искате да започнем от сега подготовката. И ние сме готови, но Добре. нека започнем с разгрявката. Добре. Назад, напред, да раздвижим раменете. Нали така? Вече към краката. Да раздвижим. Мисля, че сме готови. Къде започваме с хорото? Не е много сложно. Добре. Предполагаме, вие сте добре запозната с основните движения. Ами, не бих казала много, но да. Ако искате да започнем, самото хоро първоначално започва обърнати на ляво. Така. Ръцете е втора позиция, шопскоба все пак. Като първо ще ви го демонстрирам цялото и накрая ще ви го покажа. Добре. 4 стъпки има назад, обръщаме напред, пресипване, има пресипване, 6-та позиция спусък, стъпка отпред, стъпка назад, люш, люш, люш. Не е толкова сложно. Така, добре. Нека да започнем с първата част. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 пресипваш, 6-та спусък отпред. Не. Люш, люш. Вие сте доста запозната. Справяте се. Сега. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три, четири. Отпред. Добре. Доста добре се справяш. Браво! Опа!
Благодаря за хорото. Между другото, не е толкова трудно, колкото очаквах. Бях се настроила, че ще бъде по-трудно, защото определено шопските хора така ми изглеждат. Те са доста по-различни от нашия край, в който сме, но са пък и много така импулсивни, динамични, бързи. Аз много ги харесвам. Благодаря за хорото. Вече, когато танцуваме, когато пеем по България и видя, че хората се хващат, ще мога и аз спокойно да се хвана до тях. Вече готова с селско шопско хоро.